Много често специалистите ни казват, че за да изглеждаме добре и да бъде нашата кожа здрава, красива и подмладена, трябва да се погрижим и отвътре да бъде така. Не случайно интравенозните терапии станаха толкова популярни в последните 2 години и именно днес, тук в Dermalife, с нашия любим специалист Виктория Естефан, ще си поговорим за интравенозните терапии, за онези полезни вещества, които ние вливаме директно в телата си, за да изглеждаме като нея толкова красиви и да запазим по-дълго време младостта. Ники, интравенозните терапии, знаеш, се препоръчват вече не само за красива, изящна кожа, но и общо против стареене. За да може външния блясък на кожата да запазим за по-дълго време, трябва вътрешното състояние да е на много добро ниво. Това, на което първо се спирам, ако избираме анти-ейдж интравенозна терапия, е вливка с глутатион. Това е най-мощният антиоксидант, който е част от състава на клетката и забавя процеса на стареене на органите, системите и същото време прави така, че кожата ни да изглежда много добре. В някои от случаите е добре да се правят и с витамини, тъй като сезона е много предразположен към вирусни инфекции. Освен за красотата на кожата, освен това да бъдем по-млади и отвътре, много е важно на какво ниво е имунната система. Особено през този период забелязах, че след декември месец има голям бум и повишаване на вирусните инфекции. Много хора са болни, дали е COVID, дали е някакъв друг вид грип, вирус. Масово в момента има голям ръст. Да ти кажа, че моите любими витамини са витамин А, витамин Е и витамин С. Те са супер важни. Те са много важни, а представи си витамин С, ако е в много висока доза. Както в момента си правим. Колко добре се повлиява като цяло, като супер бустер за имунната система. И ако се чувстваш леко отпаднал или се притесняваш от това, че имаш контакти с много болни хора и те страх от заразяване, или ако нещо не се чувстваш комфортно, в смисъл леко отпаднало, леко кашлица, но все още не мога да кажеш, че си болен. Това е варианта, в който веднага да се пресече вирусната инфекция. А когато хората и твоите пациенти търсят интравенозна терапия за повече сила, за повече енергия, какво включва самата вливка? Самата вливка може да включва различен комплекс от витамини. Много е важно преди това да се направят и необходимите изследвания. Сега има специално и за спортисти, аминокиселини, но нали, вече тук на място се определя кой от какво има нужда. Защото има някои хора, които казват, ние искаме веднага на момента, но примерно може да не е подходящо в конкретно тази комбинация от витамини или от антиоксиданти в неговия случай. Хубаво е преди това да се пуснат изследванията, които са назначени от доктор Христова и да се спазва някакъв протокол. Аз за себе си съм си определила, като цяло вливките, когато се стартират, било то против стареене или имунна система, е хубаво да се направят през няколко дни, да са между 4 или 6 на брой. Аз за себе си съм си определила един протокол, в който вече съм го тествала и се чувствам много добре, когато съм здрава, нямам абсолютно никакви оплаквания, го правя превентивно, профилактично. И един път в месеца или 2 пъти се чувствам много добре, като единствено, освен глутатион, сменяме в различни комбинации с витамини. Сега има и такъв вариант, в който... То със сигурност хората са забелязали, че ти имаш много енергия, защото ти, освен че работиш, ние виждаме на твоите социални мрежи, че постоянно ходиш и на партията, танцуваш и се забавляваш, затова човек трябва да има много добра поддръжка. Разбираш, това не е вливките. Да, помагат общо взето. Абсолютно. Сега тази енергия, която имам, тя се развиша, сега няма какво да говоря. Но ако се наистина се подпомага по някакъв начин организма, много по-добър вариант, издържа се. Повече. Даже
усещането след тези вливки нали, с витамини, не знам, ето и ти си правиш, нали, да кажеш твоя личен опит. Аз следващите, примерно, една седмица, толкова неща ще свърша, че направо се плашам от себе си. Това, което мога аз да споделя като мой личен опит от предния път, когато отново си правихме същата терапия, че следващите 10 дни имах адски много енергия. Дори да не се наспивах или да лягам късно, винаги ставам рано, отново съм много жизнен. Резултатите ми в фитнеса станах по-издръжлив. Също така по-качествена енергията. Ако примерно пия повече кафе или някакви други напитки енергизиращи, те ти дават много кратка енергия. Сочен на резултат. Точно така. Само половин-един час, след това ставаш още по-добре. 20 минути. След това още повече те слага. Докато това нещо наистина те държи доста дълго време и превантивно да си здрав и да имаш енергия, да се чувстваш добре, да танцуваш, да работиш. Сега ти, ако си спомняш, аз 2 поредни години за нова година съм болна от COVID. Това е много хубав новогодишен подарък. Когато трябва, примерно, малко коледни празници, почивка, през цялото време съм на работа, аз бях болна от COVID. Така, и тази година си помислих, не, тази година няма да се примера с това нещо. И ноември или от октомври започнах с вливките. Между другото, много съм доволна, защото тази Коледа и Нова година бях здрава. Не бях болна от COVID. Не съм се разболявала от някакви други вируси. Отчитам го, че и вливките са ми помогнали, защото аз в този период точно имах снимки за черешката на тортата. И особено с нашия социален живот, с всичко, което правя интервюта, много често ми се налага да съм леко облечена. В Судовете не е много приятно. И не се разболях, което е супер. Да кажем на нашите зрители, че процедурата с интравенозни терапии се осъществява под постоянен лекарски контрол, назначава си от лекар, изборът се прави след съответните назначени изследвания. Изключително приятна, безболезнена процедура. Стоим в рамките на около 40 минути. Сега правим 40 минути, и затова може две малко вливки, защото искаме комбинация, нали, по-сериозна, нали, както разбрахте, до вечера сме на парти отново. И утре много важни задачи, много работа, събота работа, въобще няма как да се отпуснем в никакъв момент и спането ще бъде ограничено. Разбира се, ако 8 часа сън след вливките и някакъв хранителен режим се добави, ефектът ще е много по-добър и по-дълготраен. Затова заповядайте в Dermalife да се консултирате за това, кои са най-подходящите за вас интравенозни терапии и ще може да релаксирате в рамките на 45-50 минути в приятната компания на целия екип на Dermalife. Ние ви пожелаваме да бъдете здрави и да не пропускате да се забавлявате.